Как са сливите тая година? Те от тая година са повече от прекрасни. Аз не съм ги виждал така толкова чисти листа, толкова така лъскав плод. Сега преди 2-3 дена на удари градушката, но гледам, че така пощадила е. Не е чак толкова сериозна щетата. Още, както виждаш, не са опадали напълно и уското опадане на сливата. Да. И колко време вече е градинята? На колко години стана? 18-та година, откакто сме в тази дейност, аз и Ростислав, имаме дървета, които са може би на 16 години, защото ние имахме две почиствания, т.е. сериозно почистване, поетапно почистване на тези всичките 70 декара сливи. Това са старите лозя на село Алваново, които бяха наистина като джунгла, понеже това бяха доста изоставени лозя и ние трябваше да ги почистим заради това. Значи някъде около 15 години са най-старите ни дървета, които така черната златка тръгна да поразява. Но благодаря за усилията, които полагаш по нас. Тъкмо това ще те питам, кое е най-голямото ви предизвикателство през тези 15 години с дърветата? Оказва се, че точно тази черна златка, това е основното нещо и изключителното ми желание да търсим с Ростислав голямото развитие в биологичната и вече в биодинамичната сфера на отглеждане на тези градини, защото мащаба, който имаме, предразполага и позицията, в която сме, земя, която над 30 години, 40 не е виждала конвенционална химия, предразполага към всичко, към цялата тази биодинамика, към която се стриме и за която ти благодаря, че си ни е така консултант, човек, който много спокойно, много приятно може да се обсъжда всеки един детайл, всеки един момент. Консултациите, които правиш, за нас са много така добре дошли. А ние всъщност съвместно работим от 2 години, а преди това кой съглеждаше стопанството ви? Преди това сме така доста добре работим с нашия сертификационен орган МАКОМ. Те са фирма, която са изключително строги в правилата си, но никога не са ни отказвали консултация и винаги са били до нас на полето, идвали са, вземали са проби, не само за това да видят дали коректно се отнасяме към биологичното земеделие, но и за да ни покажат къде са ни плюсовете, минусите. Така че те са основните хора, които ни помагаха до момента, но ние винаги от доста време търсихме вариант да си намерим човек, който да ни консултира по метода биодинамично отглеждане на плодове, зеленчуци. МАКОМ дойдоха, видяха градините, взеха проби и казаха, вие можете още от самия момент да ви регистрираме като биологични, но закона изисква да минем съответния преход, защото видяха старите лозя, видяха, че това са лозя, които преди 18 години, когато дойдохме, те поне 25 години назаден никой не ги беше обработвал. Към днешна дата това стават някъде около 37-8 години от днешна дата назаде и аз така си задавам въпроса каква химия е имало преди 37-8 години към днешна дата. Тоест може да се каже, че биоградини Алваново и нашата земя може би никога не се е докосвала до конвенционална химия, което за нас е голяма радост и голяма предпоставка да имаме честта да започнем да се занимаваме и с биодинамиката. Да внедриме биодинамиката в нашите градини. Може би вече 2 години с тебе. Да, мисля, че вече правим почти 2 години с твоите консултации и резултата се вижда. Едва ли е случайност. Такава градина не сме имали до момента с толкова чиста слива и такива изкрящо зелени листа. Винаги е имал някакъв проблем. Благодаря ти много. Не е похвала, то е радост, наша радост. А какви са целите ви сега? Примерно, на какво се надявате за растенията, за градините да се случва? Дали имате и други проекти, които подготвяте отново, свързани с... За градината специално, първо се надяваме така да мине спокойно
сезона, кампанията, да се набереме спокойно да се обереме спокойно градината, да изсушиме, понеже нашия процес е така доста интересен, който искаме този процес да го запазим за поколенията напред. Слънчево сушене на сливи, на пестил, всичко без захар, без консервант, без, както ние обичаме да казваме, аз и Ростислав, без съвремие. Има много труд, който полагаме за съответните, за да можем по този начин да предоставим храната на нашите клиенти, защото при конвенционалното сушение на сливи се използват изключително малко хора с машинно бране, с сушение в конвенционални сушилни. При нас всичко това е ръчно. Ръчно се бере, селектира се ръчно, още докато хванеш плода и усещаш кой е с червейче, хвърляш го за нещо друго, кой е здрав плод, след което се измиват, цепят се в прясно състояние, маха се костилката, нареждат се на слънчеви сушилни, изкарват се на полето и така седят между 6 и 12 дена. Това е за нас един от най-правилните начини да съхраниме всичките полезни вещества на плода, всички аминокиселини, минерали, соли, витамини, всичко, което е полезно за здравето на човека, да останат живи вътре самите сливи и клиента да ги получи в хартиена опаковка. Може да е неугледна, но е хартия. Запазвате лечебните свойства на сливата всъщност с помощта на сливата. слънчевата светлина. Да, сливата лекува нашия втори мозък, стомаха. Ние, не слагайки съвремие, както уточнихме какво е съвремие в нашия език, не слагайки съвремие, предоставяме цялото това здраве на нашия втори мозък, стомах. Здрав ли ни е стомаха, каквото и да ни атакува отвън, много бързо се заминава. Искам да ти благодаря много, за мен е удоволствие да бъда агроном, помощник на такова прекрасно стопанство. Силно се надявам това да продължи дълго занапреде. С голяма радост. Благодаря ти. И аз ти благодаря, Тео.